Колонизация. Чувстваш ли как езикът се изменя? Не те карам да го изследваш или разбираш. Искам да го проследиш по тялото си. Тялото е територия, върху която се водят различни битки. Чувстваш ли как езикът губи войната? Може да откриеш местата като по карта. Всичко се отбелязва. Устата вече не е твоя уста. Където още имаш контрол, може да опиташ съпротива, да изобретиш функциите наново, да търсиш друг вид говор, но всичко, което казваш, мислиш, пишеш, не е вече твое. Това е превзета територия, която не ти принадлежи, всеобхватна, нематериална, затова и толкова опасна, простира се и се крепи върху завзет език. С какво оръжие се върви към такава територия? Стихотворението се казва производство. Рухването на една сграда или на нейните функции може да се разглежда като освобождение или поробване, или като компресирано време. Зависи. Трябва да се приближим, за да разпознаем лицата зад праха. С запушени усти, ръце в празните джобове, неспособни да реагират, телевизионни зрители на собствения си живот. Казва им се да празнуват и да пазаруват. Трябва да се приближим до рафтовете, да сложим или да махнем очила, да разчетем малките букви по етикетите, измерват се в човешки животи. Така плащат и на журналистите, когато произвеждат статии буква по буква. Вече се издигат нови сгради, смесица от кич и носталгия. Защо да не се приближим? Има риск да се изцапаме, но никога няма да ни сбъркат. Изглеждаме като изрезки върху тази картина, друга естетика. Има риск да се отвратим, но защо да не се приближим? Втора природа. Не съществува език, който да ти се опълчи. Превземаш всичко и всичко обезвреждаш. Сурово тяло, което лишава от избор, репродуцира властта, която доброволно приема, служи на нещо, което не разбира, служи на нещо, от което е неотделимо. Не съществува идеология, която устоява необхватна и неуправляема мрежа от неизбежни зависимости, разраствания, разчертавания, повторения, размествания. Отделена е главата от тялото, отделено е тялото от земята, отделена е земята от земята. Не съществува метафора за тази враждебност. Тя е твоя откровена жестокост, същинска свирепост, твой бесен устрем, твоя несъзнателно възприета подредба, твоя повторна преобърната природа.